Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Марио Гаврилов. Започва запазената марка. Основната ни тема днес са роботите и автоматизацията. Ето името на госта, от когото ще научим как се представя България в развитието на този сектор от върховите технологии. Бъдете първи! Чуйте в аванс изводите от все още непубликувания доклад за навлизането на роботизацията в българската индустрия. Основателна ли е гордостта ни, че сме лидери в модерните технологии? Гост Йонко Чуклев от Професионалната асоциация по роботика и автоматизация. Периодично споменатата Асоциация по роботика и автоматизация публикува доклад за приложението у нас на тези не толкова екзотични технологии, които намират приложение във все повече производства, включително и в неочаквани. Скоро, например, гледах с изумление робот, който почиства басейн, или пък машина, която замества застрахователни агент и преценява дали да ви отпусна за страховка. Макар и не особено голям като производствени мощности, роботиката е илюстрация на технологичното ниво на една икономика. Поне така разсъждавам аз от чисто дилетантска гледна точка. Сега подробности за доклада, който ще бъде оповестен следващата седмица, ще научим в аванс от Йонко Чуклев от Професионалната асоциация по роботика и автоматизация. С него ще говорим и по други съществени икономически и финансови теми. Здравейте, господин Чуклев, надявам се да се виждаме и да се чуваме добре. Здравейте, поне аз ви чувам добре, надявам се и вие да виждате и чувате добре. Перфектно. Сега предполагам, че доработвате последните детайли от доклада няколко дни преди той да бъде оповестен. Дайте ни обаче генералната посока. В положителна или в отрицателна обстановка се променя бизнес климата около роботизацията и автоматизацията в българската индустрия? Краткото описание би могло да бъде, че сектора запазва динамика. Хубаво е, че ако трябва да дам така обобщени новини, а и тази година имаме две много високо автоматизирани фабрики. Едната в хранително вкусът, промишленост с една модерна роботизирана линия за пакетиране и други дейности. Другата е в производството на битов текстил, където имаме всъщност единствената напълно автоматизирана линия на Балканите за действия по изрязване, които са необходими в производството. Имаме внедряване на така наречената роботизирана автоматизация на процесите или RPA в две български банки. Хубаво е също, че развойният център на една от водещите немски инженерингови фирми Bosch увеличава персонала си у нас за година с близо 100%, ако не ме лъжа паметта, и отделно. А също с развойния център вече откри и отдел за хардуерни разработки. Позитивно е, че технология за интернет на нещата се внедрява в минното дело и всъщност една от най-модерните кули за наблюдение, базирана на тази технология и управление. Такива проекти се получават у нас, а като има едни 10% предприятия шампиони, както ние условно ги наричаме във всеки сектор, почти който сетите, които по-ускорено внедряват роботи, технологии за автоматизация, за дигитализация, и всъщност много често се получава така, че точно те са споменати в нашите доклади и точно те са лидерите и в технологичните иновации в икономиката у нас. Господин Чуклев, аз в началото изразих и днес своя уточних дилетантски разсъждения, че роботиката у нас и сектора на автоматизация може да не са много големи като обем, но са като някакъв вид лакмус. Прав ли съм в разсъжденията си? Лакмус е точно думата, която бихме употребили и ние. И да, бихме казали, че определено сте прав. Тъй като знаете, че в световен мащаб бизнесите, които поглеждат към такива технологии, са най-напредничевите. Тоест, има ли поглед към такива технологии, има и напредничево мислене. Така че това определено може да се използва като лакмус за състоянието на бизнес, всъщност и за това как той вижда икономическите перспективи. При тази изключително позитивна картина, която очертахте, как да си обясниме така разминаването с удоволството в други високотехнологични сектори, да кажем IT-технологиите, където ние се изживяваме така като много значим водещ център в нашия регион, но пък същевременно големите компании, като решат да правят сериозни инвестиции, някакси ни подминават. Само да ви припомня, че Гърция вече има така значими инвестиции, значими офиси на Microsoft, на Google. Последната случка е с Amazon. Всъщност, това, което е интересно да кажа за зрителите, е, че историята на Microsoft в Гърция през 2020 започна именно по край технологията RPA, която споменах преди малко, когато Microsoft придоби за около 100 милиона долара, ако не ме лъжа паметта, гръцка RPA фирма за роботизирана автоматизация на процесите, след което се предложи създаване на RPA център в Гърция. И след това вече и самото гръцко правителство, това, което прочетох, е влязло в детайли, в детайлни преговори с Microsoft, съответно за надграждане на инвестицията им. Какво липсва при нас? Именно това. Значи, знаете, има големи IT-производствени технологични фирми, които присъстват в България. Всяка една от тези фирми има инвестиционни програми.
Това, което лично на мен ми липсва в България, мисля, че това е една от големите причини такива инвестиции да ни подминават, е именно, че някакси държавата не се включва в надграждането на инвестиционните им програми и не предоставя достатъчно стимули това да се случи. Така че в това знам, че звучи сравнително елементарно, но не е. Но именно такъв тип политика трябва да се помисли, ако наистина искаме да привличаме големи технологични инвестиции. Какви са по-конкретните стъпки, които държавата би могла да предприеме в тази посока? Mm-hmm. Става въпрос за данъчни облекчения или за някакъв друг род подкрепа? На първо място, според мен, най-ключовия сектор, който може да се подкрепи, е образованието. Защото дори мисля, че един така от директорите на Microsoft го беше казал, дайте ни държава с хикс на брой образовани, подготвени инженери и ние ще инвестираме във вашата държава. Така че на първо място сигурност е образованието. На второ място един сектор, който не е толкова интуитивен, но мисля, че е изключително важен за привличане на големи инвестиции, и това е капиталовия пазар. Защо го казвам? Защото, знаете, много често се споменава как се правят инвестиции на зелено или откриване на технологични центрове, но в световен мащаб най-големите инвестиции влизат през капиталовия пазар. Затова, например, такива ниши като сегмента за малки и средни предприятия на българската фондова борса е абсолютно ключов. Също други позитивни ниши са програма като Експортен хъб на ЯМНСП, но трябва в така по-голям мащаб всъщност да се насърчат българските предприятия към износ, към търсене на партньори в чужбина, така че, защото така придобиват по-голяма видимост. А друго нещо е фонда за технологичен трансфер, всичките центрове за развойна дейност, които се планират у нас. Генерално това са стъпките, минават през образование, развит капиталов пазар, развойна дейност, търсене на партньори за експорт, за технологичен трансфер в чужбина. Ако трябва да ги обобщя, според мен поне са това. И аз след малко ще коментирам темата за капиталовия пазар, просто една вметка от моя страна, но с обороти, както беше он ден от порядъка на 300-400 хиляди лева, колкото правят някои така големи квартални бъкали, вероятно ли няма как да имаме претенции, че имаме пълноценен капиталов пазар. Но господин Чуклев, какъв е модела в България за успех? Това са големи западни корпорации, които са отворили тук свои офиси в областта на роботизацията и автоматизацията, или са стартъпи от млади хора, които ентусиазирано завладяват бизнес територии? Имат и двете, като ние в Асоциацията по роботика така следим един индекс, грубо казано около 20 компании, като има няколко, които наистина са представители на световни брандове в сферата на индустриалната автоматизация, сферата на производство на компоненти за индустрия 4.0 или на софтуер за автоматизирани складове, които имат развойни операции у нас. Но има и български стартиращи компании, които правят колаборативен робот, които правят робот за хора с увреждания, които правят индустриален софтуер с приложимост, например в автомобилния сектор. Така че сектора на роботиката е една особена смесица и между двете, и между големите световни брандове, и между не толкова големите български стартъпи, но разбира се с големи амбиции. А каква е? Каква е взаимодействието между роботите и изкуствения интелект? На много хора не им е ясно това, те даже много често смесват едното с другото. Всъщност голяма част от тях и от това се притеснява, че ще дойде изкуственият интелект и ще им вземе работните места. Mm-hmm. Да, всъщност това е една тема, която няма как все по-коментирана ще бъде идните години напред. Поне нашето виждане в Асоциацията по роботика винаги е било, че всяка индустриална и технологична революция създава повече работни места, отколкото отнема. Разбира се, тук другата гледна точка, която много често чуваме, е, че наистина ще се стигне до такава технологична безработица, че решенията ще бъдат или данък върху роботите, или безусловен базов доход, или някакъв по-особен хибрид между двете. Но нашето виждане е, че по-скоро няма да се стигне до там и наистина технологичната революция ще даде повече работни места, отколкото отнеме. Все пак да припомня, че Бил Гейтс от години насам настоява за въвеждане на специален данък върху роботите, за да се гарантира някакъв жизнен минимум на хората, които ще останат без работа. Да, разбира се, това е един въпрос, който поне аз мисля, че само най-големите умове в света могат да проектират в перспектива 10, 20, 30 години. Определено господин Бил Гейтс явно счита, че данъка върху роботите е най-подходящия начин. Аз не мога да кажа дали това е така, просто казвам сценариите, които си развиваме, и този поне, който ние от асоциацията кредитираме с най-голяма вероятност да се случи.
За да затворим темата за роботите, господин Чуклев, дайте да се сравним с съседните държави, да кажем с една Гърция в областта на роботизацията и автоматизацията. Видяхме, че в областта на IT-услугите трудно се сравняваме с тях. Да се сравним и с държавите от нашото дередже в миналото, да кажем от Централна Европа, бивши социалистически държави. И според вас, оправдано ли е самочувствието на българите? Ние много често казваме в областта на така модерните, високите технологии, софтуер, роботи и така нататък, ние сме измежду най-добрите. Частично е оправдано, просто защото има ниши, където наистина България се представя много добре, но мисля, че на Балканите положението просто не е хомогенно. Имаме една румънска компания, която ще дебютира на борсата в Нью-Йорк, която се занимава с роботизирана автоматизация на процесите, и в RPA нишата Румъния са безпрецедентен лидер на Балканите. Знаете, в автомобилостроенето в Румъния също има много сериозни производствени мощности и там също не сме толкова сравними. Има ниши, например, в сферата на B2B софтуера, в сферата на приложенията за разработчици, най-вече по края на голяма българска IT-компания, която се продаде преди време, където наистина ние имаме лидерство, но просто винаги според нас въпросът е бил тези ниши, където България има лидерство и наистина се представя добре в сравнение с държавите от нашото дередже, да стават все повече и повече и роботиката да стане една от тях. Добре, не знам дали сте попадали, но българското правителство анонсира един план за възстановяване и развитие, на базата на който, на базата на европейски пари, ще влезе един изключително сериозен инвестиционен ресурс, който вероятно ще доминира икономическия живот в следващите 1-2 десетилетия. Намирате ли там отговорите на въпроса за насърчаване на тези високи технологии и на роботизацията, и на IT-технологията, които ще спомогнат за развитието на тези браншове и за запазване на тази лидерска позиция? Отговор е частично. Защо казвам частично? Защото силния високотехнологичен бранш е смесица от няколко неща. На първо място, среди да се повторя, на образованието. Така че това е един ключов елемент. На второ място е самата предприемаческа екосистема и на трето място, може би, бих казал, че самата среда за финансиране и за подкрепа. Имаме ли силни първи две, тогава третото, под формата на плана за възстановяване или под друга форма, може да бъде перфектната предпоставка да бъде катализатор за ръст. Но сами разбирате, че това не може да е единствения катализатор всъщност за ръст на технологичния сектор. Необходими са и поне още две, така да го кажа. Добре, да се възползвам така от вашите познания, от вашата експертиза, която е изключително широка, от работите, автоматизацията до всевъзможни финансови области, дори до производството на бомбони, доколкото знам. Так, господин Чуклев, какво мислите за така сериозния ръст в цената на биткоина напоследък? Имаше наистина едно известно така осезаемо потъване, но сега виртуалната валута отново катери нагоре. И трябва ли така да се впечатляваме от това, че хора, първопроходци, пионери като Илон Мъск, се оказва, че са инвестирали огромни суми в тази виртуална валута? Очакваше се, че други компании ще обявят, че държат биткоин в балансите си, което е така доста интересен подход. Аз лично не съм чак толкова изненадан, просто защото ние в момента сме в такова време, което има такова парично предлагане и плюс-минус, каквото погледнете. Акции, какви ли не активи, всичко цената му е нагоре на практика. Просто защото има една стара борсова поговорка, когато има попътен вятър и пуйките летят. Така че новото дигитално злато биткоин, което е така любимо, бих казал, на много младежи от генерацията Z, мен лично не ме изненадва, че порасна толкова и аз ръста на цената не го гледам като нещо чак толкова неочаквано или нещо, което е чак такъв феномен. Това е лично моя поглед. Добре, в миналото предаване с професор Красимир Петров коментирахме неговото мнение, че социалните протести, които се случват в света, нестабилността на света, напоследък се усеща, то се дължи на това, че младото поколение се усеща, за не до там изискан израз, прецакано от това, което се случва. Споделяте ли едно мнение, тъй като ние с професор Петров сме на така доста повече години от вас, като представител на младото поколение, споделяте ли едно такова усещане и как ще коментирате това, което се случи покрай казуса GameStop в Съединените щати и покрай и в поведението на платформата Robinhood? Този казус показа лично за мен едно. Много е примамливо това противопоставяне малките инвеститори, ние колективно, срещу големите. Има ли някаква част от новото поколение, така наречената генерация Z,
която се чувства прецакана? Най-вероятно да, този казус като че ли го показва. Можем ли да го генерализираме? Трудно ми е да кажа, но със сигурност има една част, която се чувства точно така. Факт е, че това, което аз мога да кажа сигурно за по-младите, търсят нови канали за инвестиции, за информация. Така че цялостният подход е доста по-различен от това на всъщност по-възрастното поколение, когато то е било в този стадий на кариерно развитие. И мисля, че това ще бележи сигурност на промяна, просто защото биткоин, както казах преди малко, частично е еманация на този процес. Инвестиции като P2P лендинг също. И занапред мога да ви, така да, почти да ви уверя, че нови форми на инвестиране, нови информационни канали, всичко това ще бъде следствие от именно едно такова противопоставяне, така да го кажа. Не така изцяло в лошия смисъл на думата, разбира се. Просто знаете, че всяко поколение има своя собствен път и сигурно генерация Z в инвестиционно отношение ще начертае и своя. Като говорите за бъдещето, може ли да очакваме, че сме на прага на финансова революция, при която добре познатите ни хартиени, фиатни пари, контролирани от Централна банка, имитирани от Централна банка, ще бъдат заменени именно от подобни валути, основани на блокчейн технологии? Да, също е един въпрос, който така може би най-големите умове в света могат да отговорят. А факт е, че все повече централни банки, започвайки с всъщност китайската държава също, с план и с създаване на свои собствени криптовалути. На този етап аз по-скоро не го виждам като този етап, нали, визирайки близките 10 години. Като мисля, че фиатните пари имат свои неоспорими преимущества, включително анонимност, удобство, така нататък, включително и високото им използване. Вчера мисля, че или онзи ден четох, че в България все още 80% от разплащанията са кешови, именно или някакъв близък процент. Така че аз определено виждам така предимствата на фиатните пари. От това, което виждам при криптовалутите като средства за разплащане, не като дигитално злато и някаква форма на актив, а като средства за разплащане, мисля, че предстои доста да се доказват, за да може да направим такава констатация, и мисля, че още сме в сравнително ранната фаза на този етап. Бих искал да я върна към случката с Робин Худ. Не създава ли прекалено опасен прецедент поведението на тази платформа, която се рекламира като така една демократична, която дава достъп на не толкова богатите хора до примамливите възможности на капиталовия пазар, при положение, че тази платформа не им даде възможност те да кешират своите печалби и да излезат в най-благоприятния за тях момент от пазара? Не, тя по-скоро даваше възможност да кешират, защото можеха да продадат, но не можеха да купят още. Това беше възможността, която им беше отнета. Дали беше леко лицемерно това? Да, и аз лично мисля, че особено следейки форуми, статии и така нататък, мисля, че много хора си направиха сметка за това нещо. Поведението на така ръководството на Робин Худ беше доста очевидно. Да, нали, изкараха други причини защо са го направили на дневен ред, но мисля, че всеки средно интелигентен човек може да направи изводите за себе си. А опасно ли? Истината е, че ще видим най-късно идните една-две години. И това ново животно, ако мога така да го нарека, така наречения Робин Худ трейдър, който вече придоби еднаква роля на пазарите, заедно с хедж фондове, заедно с заемни фондове, заедно с всичките играчи, вече знаете, много често се споменават Робин Худ трейдерите като един важен играч на пазара. От това какво ще стане с тях след две години, дали ще порастат като значимост, като печалби и прочее, мисля, че зависи отговора на този въпрос. Добре, за финал на нашия разговор, така да се обърна към вашите евристични прогностични възможности. Господин Чуклев, ние се намираме в една ситуация на пандемия, като изход не се вижда. Наистина в момента не знаем кога ще свърши. Това безспорно дава отражение върху икономическия модел, по който се развива света. Виждате ли вие някакъв скорошен изход или вече трябва да свикваме с така създадените условия и да ги възприемаме като нормални? Ограничения в пътуванията, ограничения в контактите, дори ако щете ограничения в начина, по който се правят телевизионни предавания, тъй като се предпочитал посредствения контакт от чисто медицинска гледна точка? Промени ще има, но аз мисля, че не трябва да наблягаме прекалено много върху тях. Включително преди време бях чел интервюто на изпълнителния директор на Луфтханза, който каза, че авиолините нито биха предпочели, нито имат инструментите, например, да изискат задължителна вакцинация
от пътниците. Ще има ли един момент, в който би било норма на летище, например, да вземете антигенен тест или нещо такова? Може би да. Прогностичните ми възможности тук са леко ограничени, трябва да призная. Но ако трябва да направя една аналогия, например на пазарите, това, което се случва последно време и много хора коментират как това всъщност повтаря истории отпреди, мога да кажа също и за бизнеса, и за обществото. Променят се канали на информация, променят се какви ли не неща, но това, което не се променя, е човешката природа. Можем ли да очакваме някаква изключителна дигитализация? Можем ли да очакваме някаква коренна промяна? Моят отговор е по-скоро не. С тази оговорка, че ще има доста ниши, които нещата ще случат по малко по-различен начин. Но виждам ли изчезването на бизнес пътуванията, на кеша, така нататък, отговорът ми е по-скоро не. Добре, благодаря ви, че бяхте наш събеседник, Йонко Чуклев от Професионалната асоциация по роботика и автоматизация, с предварителна информация за доклада, който те ще публикуват следващата седмица. След коментара на госта на предаването, вижте сега коментар на водещия на предаването. Ще си позволя днес да ви обърна внимание върху няколко изключително важни икономически събития у нас от последните дни. Миналия път говорихме за коефициента Джини, който отразява разпределението на националното богатство. Получихме още едно потвърждение на измереното в числа заключение, че у нас пропаста между бедни и богати се задълбочава. Статистиката на БНБ отчита рекорден брой депозитни милионери в български банки. 1180 депозита с поне 1 милион в тях се кътат в българските кредитни институции. Притеснителното е, че депозитите в банките са се увеличили с 10%. Притеснително е не за банките, разбира се. Основно това са средства, дръпнати от реалната икономика и сложени да отлежават при крайно ниски лихви на сигурно. Нещо подобно на пазени в буркан или под дюшека пари, само че на по-сигурно място. То и опциите, специално за гражданите, не са много големи. Само един пример. Вчера фондовата борса, българският капиталов пазар, направи грандиозен оборот от 428 000 лева. Немалко хранителни магазини са имали по-голям оборот. Друга статистика, националната, отчита крайно любопитно свиване на основни показатели. През миналата година износът спада с 7%, а вносът с 10%, както може да видите от графиката на екрана. Отчита се тежко пропадане на търговските обороти, като при някой няма да е пресилено да се употреби плашещото определение катастрофа. Например, хотелските нощувки и покупките на дрехи и обувки са с 60-70% надолу. Данните са на същата статистика, която отчете, че България е единствената страна с разпотреблението. Същата тази статистика сега пък засича, че оборотите в търговията на дребно са с 12% надолу, декември 2020 спрямо декември 2019 година. Днес Европейската комисия спомена, че брутният вътрешен продукт на България е надолу с 4,9%. Не знам, аз поне се обърках от изводите на народната статистика. За първата седмица на февруари нови 3000 безработни са увеличили личния състав на най-забележимата армия в България, тази на хората без работа. Данните пак са на Националния статистически институт. Тази армия заплашва да стане по-многобройна от друга мегамощна въоръжена сила, тази на чиновниците от държавната администрация. От началото на пандемията близо 170 000 българи са загубили своето препитание. Прибавете към тях членовете на техните семейства, съпрузи и деца и ще видите, че няколко стотин хиляди българи са със силно занижен социален статус. Ама правителството твърди, че се справя с кризата и е насочило милиони и милиарди към оцеляване на бизнеса и наемните работници. Всъщност, изпълнителната власт е най-ефективна в две посоки – поддържане на броя на заетите в държавната администрация и гарантиране на техния социален статус. Когато 170 000 са останали без работа, наистина е проява на безчувствено безочие да раздаваш бонуси на калпак на държавните служители и да се правиш, че няма проблем с безработицата. Всъщност, бърках. Има още един трети аспект, с който управляващите се справят блестящо, а тя е в гарантиране на възможността да влияят върху икономическото ни развитие през следващите години, като инсталират послушни изпълнители на възлови позиции в последния възможен момент.
Започнаха ударни врътки с нови мандати и удължаване на мандати в регулатори, назначаване на верни изпълнители в енергетиката и в други възлови държавни фирми. Вървят конкурси в БЕХ, АЕЦ Козлодуй, Марица Исток, НЕК, информационно обслужване и още и още. Големият въпрос е кой ще осигурява постъпленията в хазната, за да се гарантира функционирането на държавата, хвърлянето на милиарди в спорни енергийни проекти и задобруването на чиновниците при загиваш бизнес. Преди време Бойко Борисов употреби една изключително сполучлива и запомняща се метафора, че българската политика е като лайнов целофан. Извинявам се на онези от вас, които се хранят в момента, просто цитирам. Същият израз може да се употреби и към икономическата политика на своя кабинет в условия на пандемия. Хем смърди, хем гледката никак не е приятна. Съвсем на финала съм ви подготвил няколко интересни икономически сюжета. Съдебните искове срещу платформата Robinhood очевидно не влияят на рекламните бюджети. Компанията, в която основна роля игра американец от български происход Влад Тенев, плати 5 милиона и 500 хиляди долара, за да пусне свой клип по време на финала на Националната футболна лига на САЩ Супер Бол. Всички сме инвеститори, така се нарича рекламата, която трябва да върне доверието от дребните инвеститори след спирането на търговията с акциите на GameStop и лишаването на голямата част на дребните играчи от възможността да получат справедливите си печалби. Комисията за регулиране на съобщенията ще проведе на 15 март търг за честотите, необходими за пускане на 5G мобилните мрежи в България. Предлагат се три диапазона, като наддаването за всеки един от тях ще започне от 4 милиона лева. Булгаргаз отново търси заем, този път в размер на 155 милиона евро. Средствата са необходими за изграждането на газовата връзка с Сърбия, разширяване на хранилището в Чирен и други проекти. И на финала само да ви кажа, че днес беше оповестена една изключително голяма сделка за българския финансов пазар. Групата KBC ще придобие до края на годината пенсионното дружество NN. Това беше запазената марка на 11 февруари. До следващата ни среща може да ни пишете на познатите ви канали във Facebook на запазената марка Гаврилов, на Марио Гаврилов на имейл запазена марка gmail.com. Още любопитни сюжети може да откриете на сайта mariogavrilov.com. Ще се видим отново следващия четвъртък. Ваш Марио Гаврилов.